си се получил, ако не се налага това да се връщаш към него. Този опит, който е родил това, той не е напразен. И за напред му пожелавам толкова сполука, каквото е и сълзи. Аз се озах напред, ако се връщам. Тук вече много неща се прочетоха. Това момче, което не е пропуснал, че на майката колечето е залепено, етикета е със сълзи. И каква една богата душевност. Тази богата душевност е Иван. И той за напред, и не, който пишеще добрата, знае, той не може да спре, но бих искала да продължи напред с едно такова чувство, казах няма застой, но да излезе от този, значи, и живота не е. Ние се въртиме в нашия си омагиосен кръг. Ако стоиме тук, няма да бъде това, другото, което очаква, всяка стихосбирка да се посреща с интерес, читателят да следи това, за да достигнем до това нещо. Тук, които пишем, знаем. Ние някак си без да искаме, се подаваме на това нетърпение. Някои от нас малко повече искат да се изяват, други малко повече повтарят нечие мнение, но това си ти, което си. И оттам, където си тръгнал, продължаваш. Но казвам не с гръб. Порачам само в това, за да не затворим кръга. Това е Иван Иванов. Много чувствителен, много... Тук аз не бих казала всичките тези посоки, в които е написано стихосбирка. Не бих казала, че сирашката не воля. Това има една богата душевност, откликваща. И тук, когато ни казва, например, дъгата по лятото, пък аз не мога да не казвам такива неща за този човек. Даже съм се отбелязала страниците, но не бих искала да вземем времето, освен да кажа, че това не им остава от момче, не може да пише такова писмо. Ако той не гледа часовника в годините напред, той иска един избързал часовник. Ами нали ние всичките го искаме и за децата си, и за нас, защото го повтаря в много форми. Дали е родителска, дали е любимата, но Иванов е това. Той вече само взима от себе. Пожелавам успех и да не взимам думата без да спра. Има много да му кажа. Ние всички се радваме на успеха и казваме на добър час. Благодарим на домакините, на тази малка хубавица, на Таня, която вече за нам, на всички, които сме тук, защото тук са хора, които обичаме поезията, които се радваме и които вече знаем, че освен хляб не трябва още нещо. И дай Боже, Иван да излезе от един такъв свят, който да достига и като общи човек да го изведе. На добър час. Млади хубави хора, какво ще кажете? Свършвали тежници. Да. Господин Иванов, това, което чухме тук в вашите стихове, не е и път ми посещавал вашите стихотбирки, много ми харесва. И се чувствате тук у нас. Ще ви поканя да стане ли като черка? От името на домакина, разбира се. От името на обстоятелството на читалище Вапцал. Защото още един път им благодаря за твоята да доверие.
За мен беше удоволствие да работя с повечето вас. Моля, заповядайте. Виното, Иване, ела да те използвам, иска да... Така, отваря си го. Мъжката сила, да видим дали може да... Да, на целия колектив, да, хвалите малките. И благодаря на Иван Иванов, че го има. Той си е. И романтик за един борбен поет, за едно талантливо момче, което му желая като уморел да търси висините, но да намери своята орлица, която ще му дава още повече жизненост. Присъединявам се. Да, и заедно с това да жив и здрав, попътен вятър и на майката, която го е родила и му дала тази душа богата. И на сестрата. Да. Юначе, здраве. Някакви близки, ма не много хубави стихове на вас се посвети. И всеки търси пристан свой. И е хубаво, да. Живота е наистина един голям перон, на който летим, както казва Дамян Дамянов. Ние летим на живота с влака. И на него е хубаво, щом има кой с любов да те чака. Намери го. А той казва, всеки си има своя перон. И нека да лети, летежът да не спира, но за този перон той е толкова личен. И оттам се тръгва селекция. Да. Всичко за добрата среща. Ами не съм. А като ученичка съм рецитирала, ама той като си хареса и искаше да рецитирам аз му благодаря, че имаше доверие и че в края на кращата предаваме, да, и аз предавам щафета и той ми предава щафета и идея. Аз чаках, че учителите ще се организират учениците в училищата. Ами в такива минути не се очудвам защо нашите кандидат-студенти имат двойки на кандидат студентски изпит. Защото учителите им нямат сърца, не могат да убедят децата, не могат да ги запалят. Тогава да не се сърдат. Сърцата не може да напишат оценките сега. Да, един учител, когато гори, той ще поведе. Край на краищата... Да Винка Бошкова и Давидова някой да ги спре, да не ходят на такива мероприятия. Аз това просто не мога да повярвам. Не да е сняг до колене, не да е... Така. Хора, които са помагали винаги на младите, се радвам, че има млади хора, талантливи хора, на които трябва наистина да помогнем. А и другото нещо, ето вчера, например, празник на града. Ами, тези пари да бяха дали на читалищата, на младите таланти, на пианистите. Не, аз най-се радвам, че в Червен бряг има 2 действащи читалища. Предположи, че навсякъде в България читалищата се замират. Просто другото ни направи мероприятието в едното читалище. Поканата от другото, уважението беше 30%.
Българската ни черта, нека която не можем да не изпълним сега. коментираме Не нещо. мога да не коментирам нещо, което е явно. Няма причини. Няма скрито, но Няма. резултатът ми имаха желание и ми помагаха през времето, какво сме поискали. Но въпросът е, че ето тук, На мен лично на Мил такива Константинов ми празници е би помагал. трябвало и Друг култура не и ми е просвета да помагал. са тук. Помагал ми е до толкова, защото е отпечатал, нали, някой много моя творба. Друга помощ не съм видял. Исках едно момиче, оказах за по-късно Казаха се кандидат О, студенти. да ни те тревожат тези... древни житейски, такива булеварни клюки. Той е рекал, он я казал. Гледай напред и хората не можем да ги Над научим. нещата, разбира се. Иначе трябва да слезеш